Имало едно време. Всички приказки започват така. Нашата приказка е истинска. И ето нейното начало. Далечната 1968 година бие първият звънец на четвърто основно училище. Прагът на родното училище прекрачват 612 ученици, разпределени в 16 паралелки. На 4 ноември същата година училището приема за свой патрон Иван Вазов, човекът с възторжени очи, взряни в България, и едно перо, което от мечтата прави явност, от късовете книжовност – литература. Първият директор на училището е госпожа Веса Дунчовска, а нейният заместник е госпожа Надежда Аврамова, преподавател по математика. До тях застават хора, посветили своя професионализъм, сили и сърце на младото училище. Следващите години са време на усилия и успехи, израстване и утвърждаване, на награди и признания. Педагогическият колектив се включва активно в националните педагогически четения, организирани тогава и печели награди. От 1969 до 1985 година ученическият хор с музикален ръководител Васил Василев печели награди и отличия на републикански хорови първенства. Отличник на Министерство на народната просвета, медал за труд, званието лауреат на 4-ти, 5-ти и 6-ти хоров фестивал, златни медали, златна значка Огоста. През учебната 1988-1989 година наши ученици с ръководител Йордан Иванов участват в общинско състезание парад на хвърчилата и заемат първо място. Учебната 1993-1994 година минава под знака на 25 годишнината на училището. Тържественият концерт по случай юбилея се провежда в зала Младост. На него присъстват много гости, бивши учители и ученици, родители. Същата учебна година баскетболният отбор на момичетата печели званието областен първенец и си осигурява участие в републиканското състезание в град Трявна. 1995-96 година се изработва 5-годишна програма за училищни дейности по гражданско образование. 1997-98 година в 4-то основно училище Иван Вазов се изграждат извънкласни форми по християнска религия. Същата година наши спортисти заемат първо място в зоналните ученически игри, а от Велико Търново, където се провежда републиканския кръг, се завръщат с 4-то място. 1998-1999 е година на български език. В училището са проведени състезания между 7-те класове на тема «Знаете ли български език?» и училищен рецитал по стихове на Иван Вазов. Училището е включено в Европейска образователна програма «Два езика, една цел». Изграждат се 2 кабинета по чуждоезиково обучение. Съвместно с Училище Европа, под формата на свободно избираема подготовка, се обучават по чужд език 88 ученици от 1 до 6 клас. С решение на педагогическия съвет в училището се въвежда ранно чуждоезиково обучение в 1 клас. Училището кандидатства с екологична програма за членство в ЮНЕСКО. Учебната 1999-2000 година
преминава под знака на 150 годишнината от рождението на Иван Вазов. Заключителният етап на честването се проведе под формата на Вазово утро. По повод 150 години от рождението на Иван Вазов излезе от печат първи брой на вестник Омайниче. 2001-2002 година. В училищната програма по гражданско образование стартират годишните инициативи «Ние и новото хилядолетие». 2001 година на чуждоезиковото обучение и европейската интеграция. Училището е включено в проекта «Свободен достъп на деца от ромски происход до училищата от град Монтана». 2003-2004 година се чества 35-та годишнина от основаването на училището. Четвърто основно училище е първото общинско общообразователно училище, включено в програма «Основно образование» към Корпуса на мира на Съединените американски щати. Първият учител-доброволец е Шей Регенба, а следващата година нейното място заема Оливия Смит. – 2005-2006 година. По проект «Изпълнение на инженеринг за енергоспестяващи мероприятия на обекта», сграда на трето и четвърто основни училища бе осъществено саниране и подмяна на дограма. Същата година се изгражда първият компютърен кабинет. 2006-2007 година протича под мотото България и Европейския съюз. В извънкласни дейности се работи за изграждане на европейско гражданско поведение. Същата година се провежда конкурс за създаване химн на училището и емблема. Беше отличен за химн на училището текстът на осмокласничката Даяна Денкова, а автор на музиката е Мелинда Христова, ученичка от 7 В клас. Конкурсът за емблема печели авторски екип Мелинда Христова и госпожа Атанасия Петкова, учител по изобразително изкуство. През 2007 година се създава вторият компютърен кабинет. 2007-2008 година. Идеята за все по-широко използване на информационните технологии в образованието довежда до изграждането на мултимедиен кабинет. Изгражда се достъпна архитектурна среда за учениците с специални образователни потребности. Черните дъски са заменени с бели. По проект «Финансиране на физическото възпитание и спорт в училище» се изгражда фитнес зала. 2008-2009 година. 40 години, четвърто основно училище Иван Вазов. Училище с устойчиви успехи, с най-висока пълняемост на паралелките и численост на учениците. Със съдействието на Ротари клуб бе изграден кабинет по биология. На финала на учебната година се проведе среща-разговор с бивши възпитаници на училището, успешно реализирали се в избраната професия. Бе подписан агреман между учениците, родителската общност и учителите в училище. 2011-2012. Стартира 3-годишен международен проект да направим преподаването и ученето по-привлекателно чрез информационни и комуникационни технологии. Участници от България са Община Монтана, четвърто основно училище Иван Вазов и регионална библиотека Гео Милев, а от Турция град Адиаман, регионален инспекторат по образование, лицей Фатих Анадолу,
и обществена библиотека град Адиаман. Същата година започна работа и по проект Успех. В 11 форми на извънкласна дейност участват 165 ученици. Открива се уютна столова за хранене на първокласниците на целодневно обучение. Учениците от 1-4 клас са включени в проекта Безплатен плод. 2012-2013 година на промени. Госпожа Татяна Караджова, дългогодишен директор на училището, реши да посвети себе си и времето си на семейството, близките и приятелите и се оттегли в пенсия. За директор на училището бе назначен госпожа Ваня Велизарова. Учебната година завърши с хепи енд. Талантливите ученици се изявиха на сцената на Общинския младежки дом и радваха около час публиката с изпълненията си. Нашата приказка постепенно се приближава към съвремието. През всичките години в историята на училището ни важно място е заемал човекът-водач, флагманът на един сплотен екип. Бившите директори на 4-то основно училище винаги са били част от неговото настояще и бъдеще. В тази приказка имаше и има много герои. За съжаление, някои от тях вече не са сред нас. Нека помълчим в тяхна памет. Днес нашата приказка свършва тук, но това не е нейният край. Краят ще продължите вие, скъпи ученици, и вашите деца. 45 години са възраст, в която младостта и красотата срещат мъдростта и опита, превръщайки малките пробиви в устойчиви успехи. Ние ще се срещнем отново на следващия празник, на следващия юбилей, защото успехът, споделен с приятели, е истинско щастие.